Здравей, Нели! Радвам се, че отново си при нас. Може ли да разкажеш малко повече за себе си? Здравей, Мише! Знаеш, че много неща мога да разкажа за себе си. И на мен също ми е много приятно, че съм отново при вас. И това обаче, за което искам да говоря днес с теб, според мен е по-важно и по-в темата на нашия разговор, начина по който се чувствам. Особено откакто посещавам Арете. И честно казано, в целия си смислен живот до този момент най-важното нещо за мен винаги е било да се чувствам и да изглеждам добре не само в тялото си, но и в кожата си. Благодарение на вас получих и това усещане, и това самочувствие и честно да ти призная, даже си позволявам от време на време вече да ходя и без грим по улиците, което никога до сега не ми се е случило, даже и когато съм била на твоите години. Страхотно. Може ли да ни разкажеш малко повече за това как започна пътешествието ти в Арете? Ти много добре знаеш как започна. Нашата среща си беше много съдбовна, мога да кажа, защото на едно друго място се срещнахме за първи път с теб. Нямахме уговорка за тази среща, но, както казах, съдбата ни срещна. И факта, че аз се преместих да живея тук, в района, в който се намира и вашето студио, е втората съдбовна наша среща, в която аз започнах посещенията си първо при теб. Мишето е най-добрата маникюристка, никога не съм сядала при по-добра. Знам, че звучи клиширано, но това е истината. Както искате, го приемайте. От вече, може би, колко? 3-4 години? 4 години ще се виждаме много редовно. Всеки месец, задължително. По няколко пъти. По няколко пъти. И ти сама знаеш какво ти казвам често, като идвам при теб, че винаги успявам да си почивам и релаксирам, когато сядам на твоя стол. Много се радваме, че е така. Какво мислиш за отношението, което получаваш към себе си и не само към себе си? Какво е усещането за самия екип? Как го усещаш ти? Вашия екип е като едно семейство. Това, което на мен ми направи впечатление при първите ми няколко идвания в новото ви място, новото ти място, защото то вече не е ново за теб, както и за мен, усетих, че така, наблюдавайки отстрани твоите колеги, твоите колежки, вършат работата си с много любов. А това винаги си личи. Когато един човек обича работата си, той не я приема просто като работа да я свърши, да се махне от главата му, а по-скоро отделя внимание, отделя отношение, т.е. проявява отношение. И нещото, което ми направи силно впечатление е това, че всеки един от вас много държи на най-дребния детайл. Това ми прави впечатление не за друго, защото аз самата се занимавам с интериорен дизайн, а там детайлът е изключително важен и тези неща ги отчитам. Винаги. Кои от нашите процедури си опитвала и какво видя като краен резултат? Освен процедурата при теб, за която вече говорихме, а пак по твои препоръки, между другото. Нека да не лъжем хората, ти си виновника. Да опитам всичко останало като процедури на този етап, към които съм се спряла. Това са Hydra Facial и карбоновия пилинг. Изключително впечатляваща процедура беше за мен Hydra Facial, защото след нея, първо, че кожата ми стана много чиста, много свежа, буквално сияйна. В момента, в който излязах първия път от студиото ви след тази процедура и се погледнах в огледалото, тогава дойде този момент, в който си казах, днес няма да слагам грим. И цял ден ходих така, имах самочувствието, че съм красива и аз наистина така изглеждах. Наистина си. Благодаря. Нели, какво е твоето послание към бъдещите дами, които все още не са опитали нашите процедури? Сега само аз теб нещо да попитам. Само за дами ли са тези процедури или господата могат да се включат? Защото в последно време те са доста по-суетни от нас. В което може би няма нищо лошо до някаква степен. Стига да не се преминава границата, но тук ще кажа всички онези хора, които искат да се чувстват и да изглеждат добре в тялото си, в кожата си, спокойно могат да се доверят на екипа на Арете, защото това е един екип изграден от истински професионалисти. Отново звучи клиширано, разбирам го, но това е самата истина. От хора, които, отново ще повторя, обичат работата си, проявяват отношение, проявяват специално индивидуално внимание към всеки отделен клиент. И нещото, което много ми харесва е, че винаги преди всяка процедура ние обсъждаме какво предстои, какво ще се случи, какво ще бъде направено. И още нещо много важно трябва да кажа. С времето разбрах, че
Без значение дали имаш някакъв проблем или не, винаги можеш да посетиш вашето студио Арете, в което екип от професионалисти ще се погрижат за теб, за да се чувстваш красив, щастлив и доволен от живота. Това беше всичко от нас. Очаквайте част 2. А сега мога да ви кажа и вечерната емисия новини. И времето. Може или и времето? Може.